Здравейте, аз съм Еми, а ви сте в моят канал и днес ще ви покажа моите две села в Майнкрафт. Така, ето така изглеждат. Аз съм ги строила. Нека да започнем първо с село Ягода. Тук има една пътечка и една табела село Ягода. Насам има една къща, която е с един етаж и отгоре има тераса. Във всички къщи си имат по малко дворче с лалета. Ето така. Съжалявам. Ето така изглежда отвътре. Тук има легло, защото аз спа в тази къща. И ето така изглежда. Всяка тераса има си и маса с 2 столчета. В тази къща живеят семейство Минчеви и на всички къщи пише образцов дом, което означава, че домът е много хубаво подреден. Следващата къща е ето тази, в която живеят семейство Ковачеви. Тя е без легло, защото никой не спи в нея. И ето отново горе с 2 столчета и масичка. И тази къща също е образцова. Така са всички къщи. Тук живеят семейство Диневи. Тук в следващата къща живеят семейство Ангелови. В тази къща живеят семейство Петкови. И в първата къща, която построих, живеят семейство Иванови. Мисля, че няма нужда да ви я показвам отвътре, защото са еднакво подредени. Това е тази сграда си има табела, на която пише Кръчма Кольофичето, село Ягода. Работно време 10 часа до 24 часа, неделя почивен ден. Ето сега ще ви я покажа и отвътре. Има си 2 врати. Тук има единични маси и двойни. А там в дъното е барчето. Сега ще ви покажа още един кабинет на село Ягода. Но преди това искам да ви покажа, ето това са външните маси на кръчмата. Може скоро да направя и чадъри. Това е кабинета ми, моя кабинет. Както виждате, пише кабинет на Еми Йорданова, кмет на село Ягода. Работно време от 9 часа до 20 часа, събота и неделя почивни дни. Тук вътре има маса за говорене, ако случайно има някакъв проблем в селото. Тук е моето бюро, на което аз имам стол и компютър. Тук имам малка библиотека. Така. Там в дъното, след всичките къщи и кръчмата, има една табелка, на която може да видите, че пише край на село Ягода. Така, след началото на селото има една пътечка, която води до параклиса на село Ягода. Сега ще ви го покажа. Според мен се получи много хубав. Параклис на село Ягода. Работно време от 9 часа до 19:30 часа, събота и неделя почивни дни. Ето тук има 2 икони. Това е за свещички, а това го използвам като... Това бялото го използвам като маса и на него има пита. След параклиса има 2 дървета и няколко пейки, също така едно малко езерце, в което съм сложила ето такива листенца на водни лилии. Така. Това беше едното село. Сега да продължим с другото. Ето тук се минава за следващото село.
И то се казва село Капина. Тук е паркинга на село Ягода. Тук има една пешеходна пътека с един светофар и ето там има още един светофар. Така, тук това е малка каравана на мен и сестра ми. Ето тук, както виждате, пише каравана на Еми, Йони Йорданови. Така, сега ще ви покажа. Само съжалявам. Тук отново има малка библиотека. Тук е масата и тук е нашето легло. Аз сега ще легна, защото е нощ. След това, тук има малка беседка. Сега ще ви покажа откъде се влиза. Ето тук се влиза и пише беседка на село Капина. До беседката има едно малко фонтанче, до него има пейки. Тук е кабинетът на сестра ми, тя е кмет на село Капина. Работното време отново от 9 часа до 20 часа и събота и неделя са почивните дни. Отвътре отново има масичка за разговори, малка библиотека, бюрото на сестра ми с стол и компютър. Така. До пътеката тук има едно магазинче. Както виждате, има табела, на която пише магазин на село Капина. Работното време от 9 часа до 20 часа и неделя е почивен ден. Така изглежда отвътре. Има различни рафтове с храни и тук е бюрото, на което се плаща. Т.е. касата. Така. След като се излезе, се виждат ето тези няколко къщи. Сега ще започнем от първата. Всичките са по на 2 етажа. Тук е паркинга на село Капина. И така. Тук живеят семейство Масларски. Ето така изглежда къщата им. Ето го и горния етаж. Още не са обзаведени, но смятам скоро да ги обзаведа. Ето, сега ще изведа и на терасата. Ще го кача. Така, ето това е терасата на тази къща. Другите къщи са същите, само че са по-големи, затова смятам да не ви ги показвам. И последното нещо, което ще ви покажа, е Макдоналдса на двете села. Той е на 2 етажа отново. Ето, така. Тук има 2 табели. Макдоналдс на селата Ягода и Капина. Работно време 9 часа до 22 часа. Неделя почивен ден. Така. Тук има единични маси. Менюто. Кафе 1 лев, сладкиш 2,50, сок 2 лева, детско меню 5 лева, кола 1,30, бургер 2,40 и криоца 1,79, маси, касата и на горния етаж има отново маси. Ето така изглежда, малко е тясно, но да. Това беше, надявам се клипчето да ви е харесало. Ако е така, дайте thumbs up и се абонирайте за канала ми. Чао!